и очакваме звъня на чановете на кукирска група Чамалари към читалище Пробуда, село Жабокрът, община Кюстендил. Групата на село Жабокрът, община Кюстендил е с ръководител Даниел Валявичарски. Броят на участниците в нея е 60-70 мъже, 5 жени и 5 деца. Кукирска група Джамалари е към читалище Пробуда, село Жевокрът, община Кюстендил. Всяка нова година кукирската група посещава домовете на стопаните от селото, като им пожелава здраве, дълголетие, щастие, плодородие през новата година. Таква на Гюрище, Гавна, Довски, град Лескова, Сърбия, село Широка Лъка, град Разлог и други, на които имам многобройни награди. Най-възрастният участник е на 68 години и се казва Асен Манов. А групата се води от един малък участник, който подскача и е само за една година и 4 месеца. А най-малкият се казва Димитър и е на 11 месеца. И време! Стопайте! Вече с комуникирова тази! Има да ни потрещат домазани в ръцът, да ни поразиват да са живи и здрави. Дошли са урлакари! Урла! Честита нова година, стопани! Да сте живи и здрави! И вие живи и здрави! Влезли и слежи да трудаш! Ти стори мъздите тук, бе! Влезли да изгони мъздите тук, бе, от душата! Айде! А така! Добре дошла, живи и здрави си ви! На нови години, стопани, да сте живи и здрави! И вие живи и здрави! И хубаво е по-хубаво! Стопани, да сте живи и здрави! До година, до година! Има вече да не казва през новата година! Тука! Картонски, сме, черенши, сливи! Тула! Чуйте Господ! Забавляйте! Живи и здрави всичките! Нещо да кажете, вие шафер ли сте? Живи и здрави, живи и здрави! Стопанке, дари ги с ябълки червени, да бъдат винаги за сме. Бъдат винаги и здрави! Дай на децата, на всичките! По-щедро! Стопанке, а сега и
искам от Слободия Демократски изделник, обесен с любов, да раздадеш на всички суроватари, които ни влезаха в дома за здрави и за Бенекъс. Цяла нощ сме се мъчили, любов е правено и с любов да си издаде. Ти си кукър. Да. Кажа ти е за цигол. Не. Добре. Още веднъж. Се е живо кръв. Но има звънци, които зла. Тук да взе с нас, където е килограма. Нас, където е килограма.